Косопът по време на бременност, причини и предотвратяване. Загубата на коса по време на бременност е често срещана грижа за много жени, докато известна степен на загуба на коса е нормална. Прекомерната загуба на коса може да е признак за основно здравословно състояние. Ето някои от причините за косопът по време на бременност и някои съвети за предотвратяването му. Причини за загуба на коса по време на бременност. Хормонални промени. По време на бременност хормоналните промени могат да доведат до по-гъста и плътна коса, но също така могат да доведат до загуба на коса. Хормонът, отговорен за това, се нарича дихидротестостерон, DHT. Когато нивата на DHT се повишат, космените фоликули могат да се свият, което води до загуба на коса. Недостиг на хранителни вещества. Бременността може да натовари тялото и някои жени може да не получат достатъчно хранителни вещества, за да поддържат растежа на косата. Недостигът на хранителни вещества, като липсата на желязо, може да доведе до загуба на коса. Стрес. Бременността може да бъде стресиращо време и стресът може да допринесе за загуба на коса. Когато тялото е подложено на стрес, то може да изпадне в състояние на шок, което да доведе до окапване на косата. Генетика. Някои жени може да са генетично предразположени към загуба на коса по време на бременност. Предотвратяване на косопът по време на бременност. Яжте здравословна, балансирана храна. Храненето на диета, богата на хранителни вещества, като желязо и протеини, може да помогне за предотвратяване на загуба на коса по време на бременност. Храни като спанак, сьомга и яйца са добри източници на тези хранителни вещества. Вземете пренатални витамини. Пренаталните витамини съдържат различни хранителни вещества, които поддържат здравия растеж на косата, включително биотин, желязо и фолиева киселина. Управлявайте стреса. Намирането на начини за управление на стреса, като упражнения или медитация, може да помогне за предотвратяване на загуба на коса по време на бременност. Използвайте нежни продукти за грижа за косата. Силните шампуани и балсами могат да увредят косата, което да доведе до накъсване и косопът. Използването на нежни, естествени продукти може да помогне за поддържане на косата здрава и силна. Избягвайте топлинно оформяне. Инструментите за топлинно оформяне като преси и мъши могат да увредят косата, което да доведе до накъсване и косопът. Ограничаването на използването на тези инструменти може да помогне за предотвратяване на загуба на коса по време на бременност. Като цяло загубата на коса по време на бременност е често срещана и обикновено временна. Въпреки това, ако изпитвате прекомерна загуба на коса, важно е да говорите с вашия лекар, за да изключите всякакви основни здравословни проблеми.